Обясни ми пак, че ме нямаше. Значи, слушай сега, Пинко, да ти обясня правилно. Значи, добавям по-точно две админки, които няма са на в стафа, обаче ще влизат в сървъра. Не искам никой да им пише нищо, и те няма да пишат на него нищо, никой да не ги занимава, никой да не се занимава с тях, нищо не се пише, да не се прави с тях, нищо общо, само аз се занимавам с тях. Да, гаджета съм, едната ми е на 12-13, а пък другата е на 15. Ами, и двете, ама. Какво като съм на 24? Какво общо има, че съм на 24? Странно му звучало на човека. Няма лошо. Мисля, че съм им дал префикса момичетата на топстерта и че споко. Значи, че видим другата как и беше. Не може. Не си показвам аз компа. Аз оставям, защото след малко моята приятелка ще дойде и ще ми откъсне ушите и вероятно и друго ще ми откъсне. Тъй че... My riches, even if you had MC Hammer and them 357 bitches. Biggie Smalls, a millionaire, the mansion, the yacht, the 2 weed spots, the 2 hot blocks. That's how I got the weed spot. I shot Dread in the head, took the bread and the lamb spread. Little Gotti got the shotty till